колко е хубаво. Ето ви всички големи и мали. Така, детски очички. И нашия празник започва вече. И всичко е цветно. И детско. Отнейте далече. А щом нещо е детско, и лепо, и цветно. Света става по-добър съответно. Двете феи повече обсъждат дали децата да останат още няколко години в детската градина или днес да кажат всички. Виждате детска градина.
Уважаеми зрители, прекъсваме празничния концерт на децата от подготвителната училище група Мечо Пух. Вие сте свидетели на нещо необичайно. В стаята влизат двете добри феи. Феята на група Мечо Пух и феята на знанието. Може би ще разберете тяхното решение. Добре дошли, моля представете се. Аз съм феята на група Мечо Пух. Аз съм феята на знанието. Как бързо времето отмина от главите градини с колетата, влязите за първи път в детската градина. Тръгувах се да си призная, но бях даже и аз да плата. И тях изпуктаха ми дава, пред нашия прав последен. Този ден последен. Аз съм феята на знанието. Този ден е ден на чудесата, в който приказки слизат на земята. И по слънчевия детски път вълшебствата с нас вървят. Днес е един много специален ден за вас. Днес вие ще кажете довиждане на детската градина. Към нея ще се връщате. Само спомените си. Група Мечо Пух е за на добро. Да и неща. Аз предлагам децата да останат още няколко години тук в тази група. Виж колко е хубаво тук. Да, но децата са били тук 4 години. Трябва да продължат да вървят по пътя на знанието, но в училище без наука няма сполука в живота. Много години хората вървят по вълшебната пътека на знанието, а понякога цял живот. Уважаеми зрители, виждаме, че спора между двете феи продължава. Нека ги поканим да празнуват с нас, да видят какво сме научили. В края на празника ще ги попитаме какво е тяхното решение. Моля, седнете. Хубаво е в детската градина, но след няколко месеца ще бъдем първокласници и ще тръгнем по пътят на знанието. Всички сме готови да продължим да вървим по пътят на знанието. Искам да съм Манича Коша. Ние знаем, че по пътеката на знанието може да върви всеки, който е добър и има желание да учи. Знанието се пази от двама побелели мъдреци, Знам и Мога, които са толкова стари, че не помнят годините си. Мъдреците Знам и Мога живеят на върха на една висока планина. В клановете на тази планина трябва да се изкачваме бавно и търпеливо. Стъпка по стъпка успяват тези, които не се страхуват от нищо. Да припомним на нашите зрители къде се намираме. Намираме се в град Троян, в детска градина Синчец. Тя е една от най-хубавите детски градини в нашия град, защото в нея живеят и растат най-умните деца. Камерите ни се намират в детска градина Синчец, в група Мечо Пух. И предават празничния концерт на децата от подготвителна за училище група Мечо Пух. Прекъсваме за реклама. Реклама! Вие сте направили правилен и добър избор за вашето дете, като сте избрали целодневна детска градина Синчец. Чудесна кухня, учителки добри, с радост и усмивка ни учат цели дни. Да можем ние да пишем, да можем да четем, а с цифрите да си играем без никакъв проблем. Ако ти не знаеш къде да учиш да играеш, погледни в нашите очи, радост, здраве там искри. Къде става това? Детска градина Синчец, група Мечо Пух. Уважаеми зрители, нашите репортери Даниел и Виктория ще ни отведат в чудната страна на математиката. Добре дошли, моля Здравейте, царството на математиката за вас предал аз, Даниел, и аз, Виктория. Добре дошли в царството на математиката. С математиката лесно може всеки да лети. Тя е в служба на човека, на човешките мечти. За да
море, трябва, братко, че я знаеш математика добре.
Я се повтори въпроса. Задайте още веднъж въпроса, а сега? Сега на знака да се събираме. Бързо трябва да избираме. След това да не събираме. Знакът плюс Правилно, разбира се. Да чуем сега въпросите на Вики. Какво е подготвила? Кой има повече кръга, кучето или петела? Кариси. Повече има кучето. На коя ръка са повече пръстите? На лявата или на дясната? Андрей. На двете ръце пръстите са по-равни. Сега гледайте моето. Тази картина с влакчетата и ми кажете, с влакчето. И ми кажете, колко на брой са области? Облаците на брой са 4. Правилно. От каква геометрична са направили област? Любчан. Кръгове. Правилно. Колко на брой са колелцата, Любчанан? Колелцата на брой са 6. Правилно, Любчо. Колко на брой са вагончета? Вагончетата са 3. Ти какви въпроси си подготвила, Вики? А сега гледайте моята картина. Картината с лилавия фон. Колко на брой Какви геометрични? геометрични фигури има в облаците? Който не е станал с някакви дни. Ако не виждаш оттам, ела да видиш какви са геометричните фигури в облаците. Картината с лилавия фон гледа. Ходим или напред да видиш. Какви геометрични фигури има в облаците? Гледаме картината с лилавия фон. Последната. Тя ни по-функции. Какви геометрични фигури има там в облаците? Какво е подготвила сега? Какъв въпрос е подготвила за децата? Да, добре, айде, какво още въпроса задайте? Добре? А сега гледайте картината с влакчето, картината с лилавия фон и ми кажете, къде са повече облаците? На картината с влакчето или на картината с лилавия фон? Марки. На картината с лилавия фон са по-малко облачен. Добре, А правилно. сега моя въпрос към тази деца е: Замеки ли? Добре. Хайде, какво си гледайте написала? картината с вагончетата и картината с лястовете. И ми кажете, на коя картина са повече области? На картината с лястовете или на картината с вагончетата? Иван. Къде облаците са повече? Много облачетата. Правилно. Точно така. Двете картини са по-равни облаците. Така. Следващия въпрос към вас е: ние държим стрик следните столици. Аз искам да кажа, на кой часовник часът показва
нощ, за да го сложим на картината за пепеляка и да й напомни кога ще се развали магията. Симонка часовника, който държи правилно Симонка. Симонка излезе правилно, служи го на картината с пепеляшка. И не, тя ще си го сложи. Въпрос на Кейти. Чудесен репортаж от математиката. Но преди да отида в друго студио, нашият репортер Андрей Дочева ще му зададе въпрос от двете добри феи. Уважаеми феи, ние очакваме отговор. Един много важен въпрос, който вълнува всички тук, вълнува децата, вълнува родителите, вълнува госпожите, вълнува и госпожа Маркова. Въпросът към няколко години пред Вие да кажете, виждаме детска градина от първи клас. Аз още не съм взела решение. Аз също още не съм взела решение. Моля се, чакаме с нетърпение вашия отговор. Чудесен репортаж от страната на математиката. Но сега камерите ни ще бъдат студиото на буквите и ще ни кажете. Там за нашите Моля. Нека да ги чуваме. От таксата на буквите и приказки предавам аз Стела и аз Криси. Те са 30 мислични, колко звучно леят. Всяко българско дете, тях се учи да чете. Познахте ли кои са те? Буквите! Кои са създали българската азбука? Кирил и Методий! Колко звучна и красива е българската реч, като билка ме убива, води ме далеч.
речи, думичка правим, дума след дума, пише се книга, ала до нея мъжно се стига. Малката буква, буквата скромна, силата и се сила огромна. А сега деца с вашата погребина една пролетна светлина. Вие ще идвате зелени, ще си седите по една светлина. И след това ще отгахвате ход първия звук и ще поставите думите на възличение. Много приятно. Жаби. Сега моля, кажи кой е първият звук. Правилно. Сега моля, дали думите на възличение. Жабите плакат. Браво! Маш. Това е цвете. Правилно. Първият звук е правилно. Това е правилно. Десно. Избирай някой, който не е станал. Това е таралеж. Правилно. Таралежът трудеж. Правилно. Моля, кажи кой е първият звук. Правилно. Сега моля, Чудесно. Браво. Въпрос. 30 секунди бяха отготвили. Казвай им хубаво да видят. Тази картинка е от приказката Маша и Мичока. Тази картина от приказката Янковата ръкавичка. Тази приказката дядо Влади ряпа. Тази приказка е Костико Босов. Правилно. Дани. Това е приказката Медената питка. И последната картина. Тази картинка е Медената питка. Въпрос, който вълнува всички, вълнува децата, вълнува децата, вълнува и госпожа Маркова. Въпросът е дали децата вълнуват няколко пъти в детската градина, вижда ли детска градина, здраве и чорби слава. Аз още не съм взела решение. Аз също още не съм взела решение. Моля се, не чакате ми с нетърпение ваша отговор.
Още няколко години в детската градина. Децата са много развълнувани и от своите психологски изпълнени за Бялата на групата за школа. Деца, вие бяхте 4 години. Кажете какво е за вас детската градина? Тук всичко научавам да рисувам, да читам с задачите, че трябва ми за толкова неща. И растежни любови, дори тук възпитани деца. Зная, трябва да помагам на приятел в беда и винаги да подобрявам. То не забрави, детското ми мина. Също виждам вас на детската градина. Най-красивите деца. Тук имаме всичко. Не казвам. Погледни, деца щастливи сте, нали? За детството са нужни и песни, и мечти. Безгрижни, слънчеви игри. Тичаме на хора. Лудеем от думи. Другари верни и добри. Ти с писичко сърце, тя ми бъргаше с така и ти поплачеше без глас. Детската градина скъпа е напускал звука, който криваче. Кое ли детенце ще спи и то сигурно първо ще плаче. А майка му с тих глас ще шепти. Прагове посреща учителка мила, в очите и нейни долаген закрива. Нея научих аз много неща, оставайте учителко скъпи. Донашни ли мисла безчет, сърцето си всеки е скъдал, без линия хубав за тези. Let's go!
Ваня. Всеки от детето, бутушките от детето, може да погледна да си тел, може да излите ми по палети, може скидке, може песен страна, като сладкодойна чучулига да е взел детската страна. Понякога и чуйте цяло свободно стига. Ще мине много мино, детските си спомня още своите приятели, за всички мигове и цвете, за още мечти и песни. Той е спомен дълго време. Не, детството не си отива, дори на сън, дори на сън. Това е писател. Искам да съм магичен вълшебник, за да мога с пръчица така да създам магически учебник, който се нарича доброта. Ние не учим ръкоместо само задачи, уроки и песни, а учим се също да бъдем мудри и да бъдем и вкъщи, да всеки да бъде добре, навред, достоен за своето време човек. Дано да успеем, дано. Ще успеем! Аз мечтая, като стана голям, да стана велика разлика с Ваня. Аз мечтая, като стана голям, да стана каратист и да победавам всички лоши. Аз мечтая, да стана каратист с черен Да чуем стелка за какво мечтая. Аз мечтая да бъда велик художник. Аз мечтая през вечерта да бъда първи клас. И аз мечтая да бъда първи
извън. Как сладко живеене навън. Точно вика и кара, тичайте деца, и дрепката тази в малките сърца. А сега детска градина, време да се равили, и шепнеше него довиждане, отутре те се премет. Това ще се носят в сърцето си, като скъп спомен за детските дни. Извън, чето с 5 глас. Добре, там където ще почне първи клас. Ще има малко успехи, обещавам. Ще бъде свързан в своята глава, така че да съм мамина за радост и на татко гореща. Виждали братчета добри, не съм взела месец брат, но съм в училище и ще ходи, може би да бъдем заедно в първи клас. Така учителки любима, след спомен да вести. Мен за цял живот ще има изправ ваши мечти. Нашето парато Косов е бил репортер. Нашето парато Косов е бил репортер под прикритие и е бил цяло 4 година в едно приятелско училище, но в подготвителна група. Нека го попитаме как се чувства в училище. Как се чувства? Как се чувстваш в Но всичко е добре в училище. Чудесно. Представи сега репортерите от прикритие. Така, нека, моля сега да чуем какво казва Любчо. Точно от началото да те чуем. Аз ще репортерки под прикритие, и Михайла са били цяло 4 година в едно кралско училище в първи клас. Нека ти познатаме как са се чувствали в първи клас. Виж, кажи как се чувстваш в първи. Аз се чувствах добре. Научих се да смятам, научих се да чета, научих се да пиша. Благодарение на учителките в градината и мама в къща, която ми помагаше. И учителките в училище. Всички тези учителки и мама ме научиха всичко това да направя. Но да чуем сега теза как се чувствала в първи клас. Аз се чувствам много добре в първи клас. Там се научим да смятам, да чета, да пишам и да пея. С помощ от мама и от учителките в училище. Ciała, sukni, od razu
Като малки птички трудихте се всички. Утре от сутрин започнаха игри, а на есен песен се срещам с вас в първи клас. Убедихте ме, няма по-щастливо от детето, което е в първи клас. Ще пишете буквите грижливо, ще учите, ще четете и на родината ни скъпа мила, достойна смяна ще растете, а на вашите столица ще седят други по-малки деца. И след тази чудесна